Бих желала да посветя това видео на всички мои ученици и на всички деца в България. Значи бих искала да ви обърна внимание за за Суперкупата в Щатите, която е едно доста значимо събитие. На полувремето различни световни звезди изпълняват няколко песни. В момента наблюдавате изпълнението на полуфинала на последната Суперкупа в Америка и изпълнението е на Кати Пери. Малко по-късно ще видим и Лени Кравиц и Миси Елиот. Искам да ви обърна внимание, мили дечица, че това не е просто концерт. Идеите, хореографията, която наблюдавате, това не е просто това не са просто артистични хрумвания. Това изглежда само на повърхността си като нещо интересно и нещо направено за зрителите, нещо направено за пред публика, но в същността си това са древни ритуали, които идват още от древен Вавилон, древни вавилонски ритуали, чието всъщност, както виждате, черно-белите квадрати са доста класически пример за илюминатски символизъм, за символизъм на свободните зидари, или може би вие сте ги чували като масони. Тяхното име на български свободни зидари. Това са все такива тайни общества. В България тяхното лице е пред обществото. Това са ВИС, СИК, всички мафиотски групировки, както и в политиката и така нататък. Това са все хора, които принадлежат към масонските структури. Моята идея беше да внимавате какво допускате до себе си, да внимавате, да пазите душите си, поканвайки подобни изпълнения, допускайки подобни изпълнители и подобна музика в живота си. Това не е безопасно за вас, защото използвайки свободната си воля да отворите вратата на подобни изпълнители и на подобни изпълнения, всъщност от това има доста тежки последици. И отваряйки портите към подобни неща в живота си, вие всъщност отваряте портите на демонично влияние във вашия живот. Сама в свои интервюта споделя, че тя като малка е изпълнявала музика, която боготвори Господа, изпълнявала е госпел музика, но и е мечтала да бъде Ейми Грант на музиката, но тъй като и дори издала албум на 15 годишна възраст с госпел музика, но тъй като не е пожънала успеха, който е очаквала, тя признава, че е продала душата си на дявола. Това не е метафора, това не е някакво клише. Всъщност, това е самата истина. Аз ще приложа за вас линк някъде на екрана с това интервю на Кати Пери. Най-вероятно няма да успея да го намеря на български, но тя казва I sold my soul to the devil. Аз продадох душата си на дявола. Ще приложа линка за вас. И това всъщност е начина да станеш известен в нашето съвремие.
всички големи знаменитости, Бейонсе, Джастин Бибър, всички знаменитости, всъщност, за да ги допуснат дори за 5 минути на големия екран, това не става заради таланта им, за да стане една звезда световно известна, за да пробие на световния подиум. Не става въпрос само за талант. Междувременно съм ви пуснала едно видео, което се казва 40 минути илюминати символизъм в медиите. Просто исках да ви обърна внимание колко широко разпространена е пропагандата на илюминати. Трябва да знаете от кои неща да се пазите, защото те имат пагубно влияние върху вас. Пазете се от световната музика, пазете се от всички глобални световни неща. Музикални изпълнители, които пропагандират употребата на наркотични вещества. Само преди няколко дни бях с едни приятели и едното момче, няма да споменавам имена, пусна на компютъра песен, в която първо самия бит беше супер демоничен, самите изпълнители имитираха демони и се гордееха с това. И когато аз казах на този моя познат, това е демонична музика, трябва да стоиш на страна. Той сякаш осъзна, че аз съм права, но в следващия момент егото му го превзе и не искаше да признае, че се е подлъгал, че се е подхлъзнал по нещо демонично и започна да танцува под ритъма на парчето и в следващия момент изпълнителите започнаха да държат човешки сърца и да ги ядат и започна да им се стича кръв по лицето. Изобщо това са такива сатанистки ритуали. Трябва да се пазите от такива неща. Те не са безопасни за вас, защото тъмните сили не могат да ви докоснат, докато вие не им дадете разрешение със свободната си воля. И те за това се опаковат в красиви опаковки, опаковат се в яки битове, опаковат се в яки неща, които знаят, че ще ви съблазнят, които знаят, че ще ви изкушат. И по този начин, пускайки си дадена песен или постъпвайки по някакъв начин, правейки нещо, вие давате разрешение на демоничните сили, на тъмните сили да ви превземат. Ще ви дам примери, които отварят вратите към тъмнината. Това е, например, слушането на светска музика, певци, които пропагандират наркотици, хомосексуални отношения, изобщо физически отношения преди и извън брака. Други неща, които отварят портите на демоничното, са лекото отношение, връзките с много хора. Това важи както за жените, така и за мъжете. Ние не трябва да имаме физически контакт с хора преди и извън брака. Бог ни е създал, за да бъдем с един човек. Нашата половинка е една. Всичко над нашата половинка се брои блудство в Божиите очи.
Аз лично познавам много хора, които мои приятели и така нататък и познати. Изобщо много са примерите. Все по-малко и по-малко хора се решават на брак в днешни времена, защото тъмнината е голяма, покварата е голяма, а хората не ги интересуват Божиите закони, не живеят според Божиите закони. Не искам да ги виня тези хора, защото аз самата бях такава, докато Исус Христос не ме спаси и не ми отвори очите, и от тогава аз живея по Божиите пътища и спазвам 10 Божи заповеди. Това в никакъв начин не означава, че аз съм задръстена или че съм монахиня или така нататък. Аз съм победила света, нямам зависимости. Също така ми се възвърна и Христовата чистота. Аз гледам на света с очите на дете. Не изпитвам физическата поход, която която другите хора изпитват. Аз не изпитвам поход. Аз съм... Исус Христос ми върна детската чистота, Христовата чистота. Аз живея според Божиите закони и всяка вечер се покайвам за греховете си в името на Исус Христос, и всяка сутрин първото нещо, което казвам, е да кажа: добро утро, Отче, добро утро, Исусе Христе, много ви обичам. Това са първите ми думи всяка сутрин. И аз живея според Божиите заповеди. Не лъжа, не крада. Мразя всичкия грях. Не се подавам на греха. Не казвам, че съм съвършена. Ние всички сме грешни. Често ми е трудно, например, допускам лоши мисли. Понякога изпитвам недобри чувства, но се боря с това и се разкаивам на мига. Тача седмия ден. Тача означава уважавам. Уважавам седмия ден. Врага е обърнал малко представите ни за седмия ден. Библейски седмият ден е съботата. Откъде идва тази почет към седмия ден? Защо седмия ден е свят? Вие може би не знаете. Но когато Бог е решил да сътвори земята и всичко, що е по нея, Той го е направил за 6 дни. Създал е планетата, после е създал океаните, после отделил в океаните суша, после е създал рибите, птиците, животните, накрая е създал звездите, небето, слънцето, за да свети на земята, и луната, за да свети на земята през нощта и така нататък. И накрая е създал човека. И на седмия, и всичко това Бог направил за 6 дни. Аз абсолютно вярвам, че Отца е в състояние да направи всичките тия неща за 6 дни. Даже Той е в състояние да ги направи за един миг. Аз не се съмнявам в това. И на седмия ден Бог е казал: добра работа свърших, сега ще си почина. И на седмия ден Отца си е починал. И затова и ние трябва да следваме Неговия пример. Той е казал: мили мои деца, хора, и вие, понеже сте като мен, създадени сте по моя образ и подобие, вие сте творци, вие с вашата мисъл, с вашите чувства, с вашето сърце, с вашата творческа енергия творите вашата реалност, вие сте като мен. И също така искам 6 дни да творите и на седмия ден да си почивате, седмия ден да го пазите свят за общение с мен. Да излезете от света и да бъдете само с мен, да го прекарате в молитва и в Божиите дела, в Божиите неща. И затова седмия ден е свят. Аз го пазя седмия ден. Библейски дните започват
от залез и свършват на залез, а не в полунощ, когато е най-тъмният час, най-демоничният час. И затова от петък по залез слънце, до събота по залез слънце, аз излизам от света и общо взето правя само духовни неща, моля се и си почивам. Ако имам за учене, не уча, ако имам за работа, за работене, не работя. Седмия ден си е супер. То е време за тотална почивка и като една машина, като един компютър, представете си, той както компютъра има нужда от преинсталиране и от почивка и така нататък и от почистване, това е седмия ден и за нас хората, и от апдейт. Това е седмия ден и за нас хората, е живото спасяващ, жизнено важен е седмия ден. Миналия ден се опитвах да разговарям с едни мои приятели за Исус Христос и те ме нападнаха, обвиниха ме, защото аз им казах, че трябва да се изправят в пътищата си. Това означава да се откажат от старите си пътища, защото те вече не им вършат работа, и да се покаят за греховете си и да започнат да живеят праведно по Божиите закони и по правилата. И те ме обвиниха, че аз съм била монахиня. Аз не мисля, че съм монахиня, защото аз съм си нормален човек. Имам си, купувам си хубави дрехи и така нататък, държа на външния си вид, в нормалните здравословни граници. Част съм от това общество, не съм в манастир. Не знам защо така ме нападнаха. Ето лятото ходих да карам сърф на океана. Обичам спортните дрехи, обичам спорта, обичам да рисувам. Не мисля, че съм монахиня. Всъщност, знаете ли какво значи монашество според мен? Защото тия монасите, чувала съм такива истории за манастирите, да според мен монашество означава да вършиш греховете на света зад манастирските стени. Скришно. Но аз не съм такава. Аз съм една и съща и пред хората, и когато остана сама. Не ме е срам от нищо, не правя никакви срамни работи. Аз съм абсолютно живея според Божиите заповеди. Каквато съм пред хората, такава съм и когато съм сама със себе си. Докато много хора пред другите са едни, а когато останат насаме със себе си, правят гнусоти. Това са много лоши неща. Затова трябва всяка вечер да се покайваме за греховете си. Трябва да държим дявола надалеч. Сега казах ви, че ще ви кажа за нещата, които дават правомощие на дявола. Значи, това са цигарите, алкохола, наркотиците, блудството, всякакви физически
контакти извън брак и преди брак, както и между половете, смисъл хомосексуални контакти и всякакви други гносоти от този тип. Трябва да знаете, че в Божиите очи това не е право. Ако обичате отца, ще пазите законите му. Трябва да се пазите физически само за своя съпруг или съпруга. И ако обичате някой, не избързвайте с физическия контакт. Изчакайте да опознаете този човек. И ако разберете един ден, че това е вашата половинка и вие не искате да търсите никой друг, тогава узаконете отношенията си, сложете по един подпис, узаконете отношенията си пред Господа и пред хората и тогава се споделете този красив дар, свят дар, който Отца е дал за мъжа и жената, като благословия в тяхния свещен съюз, наречен брака. Но ако мислите, че някой човек няма да ви изчака до подписа или пък, че няма да сложи подпис си до вашия, за да узаконите връзката си, то тогава не си струва да си губите времето с този човек. Това значи, че не е човека за вас. И щом това не е човека за вас, и щом този човек не се струва, тогава не се струва и да се мърсите в една постеля с него и да имате физически отношения. Когато човека до вас е истинската ви половинка, той няма да се страхува, нито да се срамува от това да узаконите отношенията си. Нито пък вие ще се страхувате, нито пък вие ще се срамувате от това да узаконите отношенията си. Когато половинката е истинска, когато двете истински половинки се намерят, тогава няма страх и няма срам. И двете половинки с готовност и с радост и с нетърпение слагат подписите си един до друг и узаконяват отношенията си и чак тогава споделят Божия дар да делят една постеля. И тогава този дар е благословия. Но когато отношенията са безразборни, когато отношенията не са законни, тогава този дар се превръща в блудство, превръща се в гнусота, в нещо лошо и некрасиво. И това поддържа една лъжа. Този тип отношения са всъщност една лъжа. Живота е прекалено ценен, за да се изгуби дори един ден в поддържането на такава лъжа. Това бяха очевидните капани на дявола. Има и по-малко очевидни. Моля ви, пазете се от всички църкви. Мормонска, адвентистка, ако щете и православна, и католическа, и протестантска, и от мюсюлманството се пазете, и от юдейството се пазете, и от индуизма се пазете, и от буддизма се пазете. Бягайте през глава от всичките тия неща, от всичките тия доктрини, от всичките тия религии, защото те не идват от Исус Христос. Isус Христос никога не е говорил за християнство. Даже християнството е създадено през 4 век след Христа от Константин Велики, който е бил римски император и той е осъзнавал нуждата от способ, от уръдие
чрез което да контролира разрастващата се империя. Затова той към политическия контрол решил да добави религиозен контрол, защото осъзнавал мощта на това контролиращо уръдие. И той събрал църковните попечители през 4 век след Христа и събрал на един куп всички евангелия, които са стотици, всички свети евангелия, и казал на църковните ръководители: дайте да скалъпим тук една религия, ще сложим на предната корица Христос, за да изглежда автентично учението ни и да има последователи. И така те събрали един куп вавилонски празници, т.е. езически празници. Това е, например, на Коледа не е роден Исус Христос. Тогава е роден Нимрод, който е бил първия робовладелец в света, и това е исторически факт. Има го в историческите книги, дори не е конспирация, това си е исторически факт. Та на Коледа далеч не празнуваме нищо свято. На Велик ден пак не празнуваме Възкресението на Господа, а празнуваме, честваме деня на майката на Нимрод, която е и негова жена, изобщо пълна мерзавост, Семирамис, или нейното първоначално име е било Иштар. Оттам идва и Истър на английски. Исус Христос няма нито една строфа в Библията, която да ни учи да празнуваме Коледа или Велик ден. Там в Библията такива празници няма. Това са празници, измислени от вавилонски последователи, от езичници. И те им слагат на предната корица Христос и ги пробутват на хората. И хората не се задават въпроса, ами автоматично следват каквото им се пусне отгоре, без да се питат това дали е Христово учение, дали е езическо учение. И допускайки всички тези езически неща в живота си, това също отваря врати към тъмнината. За съжаление, точно така е. Това е целият замисъл. И от всичките евангелия на Библията, които са ортодоксални, т.е. святи, църковните ръководители са премахнали една огромна част от евангелията, защото в тях се съдържа огромна истина и огромна сила. И ако тази сила достигне до масите, те няма да могат да бъдат контролирани по начина и няма да могат да бъдат впрегнати в матрицата, в която наблюдаваме масите, че са впрегнати днес. А пък отгоре на всичко от евангелията, които все пак са достигнали до днешната Библия, са оцеляли като част от днешната Библия, отново доста важни цитати и съществени цитати са били цензурирани, така да ги наречем. Например, имаше един цитат, не мога точно сега да се сетя, но който казваше, който е цензуриран, и истинският цитат е бил следния: езика на молитвата не са думите. А когато мисълта т.е. ума и душата се срещнат в сърцето, те създават вибрация, която излиза от нас и сътворява нашата реалност. Това го казва един изследовател и квантов физик Грег Бардън, който си е направил труда да потърси
първоначалния образ на Библията и той открива този цитат. И аз ще опитам да приложа линк за вас отново на английски, но все пак може да го гледате. Той в това видео говори точно за това, за този цитат и как обяснява, че този цитат е цензуриран, защото до масите не бива да достигне истината, че ние сме творци. Че ние сме творци като нашия... И сме създадени, понеже сме създадени по Божия образ и подобие, ние сме творци като нашия Отец. И всъщност езика на молитвата е чувство. Когато мисълта, ума и душата се срещнат в сърцето, те запалват искрица. Това е вярата. И тази вяра вече излиза като вълна от нас и претворява нашата реалност. Квантовата физика доказва теорията за вярата, доказва думите на Исус Христос, който казва: ако имате вяра колкото синапово зърно, тогава ще кажете на тази планина, хвърли се в морето и тя ще се хвърли. Всъщност квантовата физика доказва, че това е напълно възможно. Всичко е въпрос на вяра. Вярата е много важна. Затова пазете си вярата, пазете душите си чисти, защото те са генератора на тази вяра. Не допускайте мерзавост, не допускайте мръсотия в душите си. Стойте на страна от йога, от бойни изкуства, от хороскопи, от нумерология, от астрология, от манга, от поп-музика, от хип-хоп музика, от рап, стойте на страна от наркотиците, от всички филми, в които става дума за плътски отношения, за насилие. Стойте на страна от видеоигрите, където основната цел е агресията и убийството. Стойте на страна от всички тези неща, за да си опазите душата чиста. И когато душата ви е чиста, тогава и сърцето ви е чисто, тогава и мисълта ви е чиста. И тогава това, което творите, понеже вие сте творци, може би не осъзнавате отговорността, която носите в себе си като Божии подобия, но вие сте ние сме създадени творци, като нашия небесен Отца. И когато пазите ума, душата си, сърцето си чисти и неопетнени, тогава и това, което претворявате в околния свят, е чисто, праведно и неопетнено. Но когато широко отваряте портите на тъмнината, тогава това, което претворявате в вашата реалност, също е тъмнина. Исус Христос ни учи да бъдем светилници, да бъдем чисти и святи. Исус Христос ни учи, че греха е тъмнина. Греха са окови, робски окови. Колкото повече грях вършите, толкова повече вие сте роби на греха. Аз познавам много хора, които са роби на греха. И познавам много малко хора, може би ги броя на ръката, на пръстите на двете си ръце, в най-добрия случай, хора, които са свободни от греха, хора без зависимости. Аз съм супер благодарна на Исус Христос, че ме освободи, защото аз самата бях много голям роб на греха. Моите зависимости бяха безкрайно много, а сега съм напълно свободен човек. Познавам хора, които сутрин стават с мисълта как ще стане вечер 8 часа, за да се свържат с дилъра си и да си купят дозичката и да си я вземат. И така ден след ден, година след година, вече сигурно от 15-20 години, без да има прекъснат ден, тия хора така живеят. И това е робство. Това е робство на тъмнината. Това не е свобода. Ако вие сте
такива хора, моя съвет е да паднете на колене сега и да кажете на Исус Христос: Исусе Христе, аз признавам с цялата си душа и с цялото си сърце, че Ти си Божия Син, който дойде в плът и кръв на тая грешна земя и умря на кръста за мене. И Ти плати за греховете ми и възкръсна на третия ден, защото смъртта не можа да Те победи, а Ти победи смъртта. Исусе Христе, благодаря Ти, че плати за греховете ми на кръста вместо мен и така аз, непотребния грешник, непотребния роб, няма да погина в греховете си и да свърша в ада, където се отива, когато си грешен, но понеже Ти плати за мен, аз ще отида в рая. Името ми ще бъде вписано с златни букви в книгата на живота. Робата ми, която е цялата в петна и изкъсана, ще стане чисто нова и бяла и чиста, и райските врати ще се отворят пред мен, когато дойде денят ми. Исусе Христе, аз признавам, че без Теб съм загубен. Моля Те, прости ми дълговете и прегрешенията ми в Твоето свято име. Прости ми за всички пъти, когато съм постъпвал зле, за всички пъти, когато съм прекрачвал Божиите закони. Прости ми за всички пъти, когато съм допускал грешки. В Твоето свято име, Христе, помогни ми. Аз Те каня в своя живот. Бъди мой пастир и мой спасител, защото само чрез Тебе и единствено чрез Тебе ние можем да отидем в рая. В Твоето свято име, Исусе Христе. Да, човечеството познава велики личности, като Левски, като Буда, като Майка Тереза, но само чрез Тебе, Исусе Христе, ние можем да бъдем простени. Единствено и само чрез Тебе. Ти си единственият, който дойде на тая земя, победи греха, победи смъртта, Ти си без грях и умря на кръста и възкръсна на третия ден и се възнесе на небето на 40-тия. Ти си единственият, който някога е правил подобно нещо и никога няма да бъде надминато делото Ти, Исусе Христе. Ти си над всички. Твоята слава не може да бъде измерена. И само чрез Твоето име аз съм спасен. Моля Те, Исусе Христе, спаси ме чрез делото си в Твоето свято име, Исусе Христе. Опрости ми всички дългове и прегрешения, пази ме от лукавия, почести храма ми и ме изпълни със Святия Дух. Аз полагам живота си в Твоите нозе и от тук нататък Ти давам всичко, което съм на Тебе. Ти разполагай с моя живот. Ти бъди моя водач, Ти бъди моя пастир, Ти бъди моя пазач. Пази ме от лукавия и от неговите лъжи. Помогни ми да разпозная лъжите на лукавия и фалшивите му истини, защото без Тебе аз никога не ще успея да прозра фалшивите му истини, никога не ще успея да се спася от лукавия. Никога не ще успея да излезна от тъмнината, нито пък ще успея да разпозная тъмнината. Без Тебе, Исусе Христе, в Твоето свято име, много Те обичам. Тази молитва, както и Отче наш, е много хубава молитва. Може да си ги казвате всеки ден. Но има пак една малка вратка за Отче наш. Отче наш може да си я намерите в интернет. Аз ще ви я приложа долу в инфобокса. Има една малка вратка в Отче наш, че накрая свършва, защото Твоя силата и славата. Амин. Това не е истинно. Когато молим, освен че трябва да молим с вяра, както вече ви казах, все пак завършвайте молитвата си в името на Исус Христос, а не защото Твоя силата и славата.
Защото това не е по Христовото учение. На нас греховете не ни се прощават, защото на Бог е славата, а на нас греховете ни се прощават в името на Христос. Аз с това уточнение ще ви приложа в инфобокса Отче наш и също така една молитва как да поканим Исус Христос в нашия живот. Камерата ми започна да издава някакви звуци, явно батерията ми свършва, но и в общи линии това исках да ви кажа. Пазете се от дявола, защото вие сте храма, в който Светия Дух обитава. Вие сте храма. Храма не са църквите от тухли и вар. Вие сте църквата, вие сте храма. Във вашето тяло става всичко. Затова си пазете душата чиста. И се покайвайте всеки ден, защото Исус Христос идва. Това е така нареченото второ пришествие. Може би трябва да поговоря в някое друго видео за това, когато му дойде времето. Исус да е с вас. Обичам ви. Благодаря ви, че гледахте. Исус да е с вас.